Нека да разгледаме заедно няколко примера, за да проверим дали наистина разбираме добре римските числа. Ще взема числото 79, а след това числото 49. Можеш да спреш видеото сега и да опиташ да изпишеш 79 с римски цифри. И след това ще провериш дали с теб разсъждаваме еднакво. А сега продължаваме заедно. Трябва да намеря в горната таблица това число, което е най-близо до 79 и е по-малко от 79. Знам със сигурност, че 79 е по-голямо от 1, по-голямо е от 5, от 10 и от 50, но е по-малко от 100. Тоест, със сигурност ще ми трябва числото 50, за да изпиша 79 с римски цифри. Така че ето тук мога да запиша символът L. L означава 50. И сега мога да представя числото 79 като 50 плюс още нещо. 79 минус 50 прави 29. Значи имам 50 плюс 29. И сега забравям за това 50, защото вече го имам записано ето тук като L. Остава ми да представя числото 29 с римски цифри и след това да ги прибавя след символа L, след 50. За 29 ще приложа същият подход. Ще намеря в таблицата числото, което да е най-близо до 29 и да е по-малко от него. 29 е по-голямо от 1, по-голямо от 5, по-голямо от 10, но по-малко от 50. Значи ще използвам числото 10 или символът за 10, символът X, за да изпиша 29. Знам, че числото 10 се съдържа в 29 два пъти, затова ще изпиша два пъти символът X. Вече имам L, X, X. След това трябва да допълня, че 29 се получава като сбор от 20 плюс 9. 20-цата вече я представих с два пъти символа X. Оставя сега да изпиша числото 9 с римски цифри, които да добавя след L, X, X. Как се изписва числото 9? Това става с символите I, X. 9 се изписва по метода на изваждането. 9 е с 1 по-малко от 10, затова записваме I, X. Ще изпиша числото 9 с друг цвят, за да се различава, защото само 9 е изписано по правилото на изваждането. Как да прочетем сега това число? Започвам с 50, плюс 10 прави 60, плюс още 10 прави 70, плюс още 9 прави 79. Може да бъде малко объркващо обаче. Например, когато стигнеш до тук, да си помислиш, че имаш 21, т.е. че имаш 50 плюс 21, което прави 71. Да, това би било вярно, ако нямаш символа X най-открая. Но когато имаш символа X, се получава следното. Имаш 50, 60, 70, след това имаш символът I, който е 1, а след него имаш символът X, който е с по-голяма стойност. И в този случай прилагаме правилото на изваждането и имаме числото 9. Така се получава числото 79. А сега нека да погледнем числото 49, което е още по-интересно. Когато видях за първи път 49, се изкуших да го запиша ето така, IL, защото 49 е с 1 по-малко от 50. I е символа за 1, а L е символът за 50. Оказа се обаче, че не се пише така. Правилото с изваждането се използва само при числата кратни на 4 и на 9, каквито са 40 и 90, 400 и 900. 49 обаче не е кратно нито на 4, нито на 9. Тогава трябва да намеря друг начин да изпиша числото 49. Как мога да представя числото 49? То е сбор от числата 40 и 9. Тогава трябва да изпиша първо числото 40, а то се изписва с символите XL. Ето така. XL означава 40. След това остава да добавя 9, а 9 се изписва с символите IX. Ще избера друг цвят за девятката. Получих числото 49. Като записах първо в жълт цвят XL за 40 и след това добавих в розов цвят IX за 9. XLIX ще бъде 49.